Има места, които не познават постоянното човешко присъствие. Има места, които срещат очи в очи единствено племето, населяващо ги от хиляди години насам. Има места, в които можеш да загубиш представа за време, пространство, за това докъде можеш да стигнеш. Качваме те на борда на малък приключенски самолет Чесна, прелитаме над буйни екваториални гори, летим над Тепуй, или иначе казано, дома на боговете. Кацаме на метри от най-високия водопад в света, пресичаме пътища, които малко са успели да достигнат. Вече нямаш контрол над нещата. Няма и нужда да имаш. Надскочил си себе си. Природата около теб е всичко, което ти трябва. Ние сме Panic Frame and Travel и решихме да ви покажем какво стои зад името Венецуела. Не сме фенове на стандартни дестинации и оттъпкани пътища. Прокарваме ги сами. Години наред ни занимават с латиноамерикански теленовели, но така и никой не дойде да ни разкаже за природата по тези земи. Венецуела поставя рекорд по биоразнообразие в света. Над 900 вида ендемични орхидеи, стотици бозайници и хиляди видове птици. Национален парк Канайма, Сао Тео Сапо, Пуерто Ордас. Приключенско спускане с репел по левия фланг на най-високия водопад в света. Водопадът Анхел. Как стигаме до там ли? Не мисли. Ние сме го измислили. Летим с хеликоптер, за да се озовем на най-горния кемп на този земен рай. Небето го сервираме чисто, по венецуелски, докато лежиш в хамака си. А междувременно ти готвим лагер в пещера, по средата на водопада. Спускане с лодки от Изла Ратон, красиви гледки от каньони, срещи с индианци и още, и още. Може би ти се струва твърде нетипично или непознато. Това не е пътуване. Това е паник експедиция. Включи се, ако ти стиска.